И ако парламентарният живот с днешна дата е така със спорна репутация и първо ще непредсказуем, сега ще ви върнем назад към едни българи, които имат безспорна репутация на дарители, на хора, които са загрижени за просветата в България. Става въпрос за Евлоги и Христо Георгиеви. Втори паметник на двамата възрожденци предстои да бъде открит в град Карлово. Малко повече в следващите минути. Очакваме повече детайли от професор Иван Илчев, ректор на Софийския университет, и Христо Тучев, жител на град Карлово. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Как ще изглежда този паметник, първо да разберем? Той вече е готов, нали така? И ще бъде открит. Паметник е вече готов и ще бъде открит утре, на 3 октомври от 18:30 часа с едно голямо тържество пред паметника, който е в централната част на града. Ще има военен парад от 4-та механизирана стрямска бригада в Карлово, която изпраща войниците в Ирак. Тя ще направи военен парад. И това тържество ще отзнаменува едно много дължим жест на карловци към паметта на братя Христо и Евлоги Георгиеви. Софийския университет подкрепя тази инициатива, предполагам с... Има си хас, Евлоги и Христо Георгиеви. Ние обикновено ги свързваме двамата заедно. Всъщност дарителят е Евлоги. Христо умира 20 години преди по-големия си брат, но той прави винаги даренията в името на двамата. Всяко дарение. Вие всички знаят какво е направил и Софийския университет София, и болницата в Цариград, различни читалища, сгради, десетки студенти е пращал да учат в чужбина, много от които и ред не са му драснали да му благодарят. Това, което не се знае, може би, в България е, че Евлоги Георгиев е най-големият дарител и на Букурешкия университет. Така че той... И скоро май бяхте там. Да, той когато умира, всъщност е най-богатият български гражданин и най-богатия румънски. Въпросът днес е, те са дарили наистина огромна сума, за да се появи Софийски университет. В днешно време обаче трудно ли се събират дарения? Мисля, че с дарения беше изграден този паметник. Именно дължиме като граждани така признателност и на Ротари клуб Карлово, които организираха даренията и построяването на паметника. Наистина те държат да не се знае колко пари са похарчили и кой колко е дарил. Не са харчени, не са изхарчени. За построение на паметника. Но знаете ли, само като споменахте за това, че те са най-големите дарители и едни от най-богатите хора, аз се опитах да направя някакви пресмятания. Нали? Те завещават 22 милиона лева, представляват цялото им състояние към това време, 6 милиона, от които отиват за Софийския университет. Дори пренебрегват близките си. Да, 40 хиляди лева завещават на близките си. И всъщност на колко са се равнявали тези 6 милиона лева? По мои скромни сметки, без да претендирам за точност, това е около 6 тона злато. Равностойност. И те са хора притежавали повече пари, отколкото казват някои е брутният вътрешен продукт на Румъния по това време. Изключително заможни и успели хора. Може би това, което трябва да се каже в съвременността, за да допълня, е, че за съжаление е скандално това, което е в България. Това, че няма никакви облегчения, данъчни облегчения за дарителите. А всъщност даренията позволяват да се пренасочи общественото богатство към сфери, за които индивидите смятат, че трябва да се подкрепят. Тоест, те влизат, държавата смята, че трябва да се подкрепи една сфера, индивида, който има възможност, иска да подкрепи тази сфера, смята, че друга сфера, която смята, че не е достатъчно развита. И това е много хубаво, защото това дава право на индивида да прояви инициатива, да посочи на държавата къде според него нещата не вървят добре. А в момента при нас няма такива стимули. Вие казахте за Евлоги Георгиев, че всъщност той е основният дарител. Причина, че той е живял последен, според мен. Да. И негови думи, които мисля, че в свитък, който е част от паметника, могат да прочетат хората. Само надеждата ми, че мога и аз да участвам за преуспяването и величието на отечеството ми, ме прави да умра спокойно. Ако направим един паралел днес с България днес, какво може да си каже, ние само може да предполагаме, разбира се, Евлоги Георгиев, ако види България днес?
Вижте, защо смятате, че България тогава е много по-различна от България днес? Винаги на съвременника... Със сигурност такива дарители не виждаме като на че ли съвременника днес. винаги му се струва, че живее в най-лошото време. Не е така. Когато се погледне назад към историята, може да се направи един по-обективен. Дарителите не са малко. Не дейте. Преди няколко години издателство Петър Берон издаде енциклопедия на българското дарителство. Тя е двутомна енциклопедия. Не се събраха имената и даренията в един том. Софийския университет направи специална конференция за дарителство, традициите на дарителство в България. Продължават. Откакто аз съм ректор на Софийския университет 6 години, на университета са дарени примерно части от около 10 апартамента. Отделно поне 3-4 апартамента дариха хора, които са учили в Софийския университет. По една или друга причина ги оставят. Отделно ни дариха имоти. Така че тези неща продължават. Без показност. Без показност. Между другото, много от тези, които направиха даренията, изрично държаха имената им да не се споменават. А защо го правят? Ами за собствено удовлетворение, защото смятат, че така трябва да бъде. Предвиждате ли общи инициативи, защото в момента ще имате една много, много сериозна връзка между Карлово, между паметника, който ще бъде там, и между Софийския университет и паметника на двамата дарители, които виждаме? Със сигурност предстоят някои инициативи в Карлово. Аз ще си позволя да анонсирам някои от тях. 3 октомври да бъде превърнат в ден за честване на брати Христо и Вой Георгиеви в Карлово. Едната инициатива, другата да бъде учредена награда на тяхно име. Инициативата е на Ротари клуб Карлово, която да се връчва на хора с принос към науката, културата, образованието, развитие на бизнеса извън пределите на страната и филантропската дейност по почина на Христо и Вой Георгиеви. И ние много бихме се радвали, ако и Софийския университет подкрепи. Между другото, ние от години даваме всяка година стипендия на един студент от Карлово в памет на Евлоги Христо Георгиеви. Така че ние това го правим от години. Всяка година се обявява този конкурс. Защото фигурира и в завещанието и като воля на братята, фактически студенти от Карлово да се учат в Софийския университет. Това продължава днес. Хубаво наистина, когато една такава идея се роди на бял свят и я видим реализирана. Аз се възползвам от случая, че професор Илчев е тук. Вчера започна академичната година при вас. 125 години Софийски университет. Да. В събота, между другото, да кажем, нашите зрители, започва излъчването на една документална поредица за Софийски университет в ефира на БНТ в 16:30. Ние имахме възможност да покажем и документални кадри. Това е правена само от студенти. Да. Точно така. Много интересно ще бъде погледа на студентите, разбира се. Дори с участието на студенти от факултета по журналистика. Разбира се, основно участие на тези. Да ни кажете, 125 години по-късно обаче, какви са, има ли пробойни, има ли проблеми, с които те първа ще се борите в рамките на тази академична година? Извън празнично. Както казвам шеговито, че в България има ли някакви проблеми? Няма. Тогава какви проблеми трябва да има Софийския университет? Ясно е, че Софийския университет е част от България. Когато българското общество се тресе от криза, няма как Софийския университет да стои като един остров на спокойствието. Ние опитаме да правим максималното, което можем в тези условия. Не винаги е достатъчно, разбира се. Правим и грешки. Но така или иначе, в понеделник, доколкото разбирам, ще бъдат публикувани новите рейтинги или поне принципите на новите рейтинги, на висшите училища в България. Така че ще видим къде стои Софийския университет в България. Въпросът е, че ние трябва да се сравняваме не с България, а с Европа. За момента с Европа се сравняваме само по качеството на научните изследвания. Предвиждате ли да се вдигат таксите за студенти? Не. Докато говорите за Софийски университет, обаче вече подаваме картина и от парламента. Няма как, тъй като следим ситуацията и там, какво ще се случи, дали ще има кворум, дали ще има заседание. Буквално след няколко минути ще стане ясно. Така че може да останете в ефира на БНТ за подробностите. Вече чухме основните позиции на двете основни политически партии, най-големите в парламента, БСП и ГЕРБ. Имахме желание да включим, разбира се, в дебата ДПС и Атака, но нямахме тази възможност поради, може би, липса на желание от тяхна страна да се включат в един такъв дебат. Ще видим обаче кой ще се регистрира в пленарна зала, кой ще влезе и ще присъства физически. На вас ви благодарим за това, че... Имайте предвид, че тези конфликти след 10 години в историята няма да заслужават и бележка под линия. Допускаме. И използвам възможността да поканя всички българи, завършили Софийския университет хора, които чувстват откриването на паметника близко до сърцето си, да заповядат утре от 18
18:30 часа в град Карлово. Благодарим ви още веднъж. Сега на финала остават минути за рубриката ни "Законът и ние". Вижте следващите минути. До утре. Господин вице-президент, вече сте почетен член на клуб журналисти срещу корупцията. Как приемате това признание за дейността ви като вице-президент на Европейската комисия и като бивш журналист? За мен е голяма чест да получа това признание. То ме задължава да работя в още по-голямо съзвучие с всички европейци, които подкрепят растежа на нашите индустрии и на нашите предприятия, така че да спечелят предизвикателството и да победят кризата. Да помагаш на борбата срещу корупцията и на борбата срещу фалшифицирането на стоки означава да се помага на трудовата заетост, означава да се помага на предприятията. Почетното членство е награда и специално за кампанията ви срещу фалшифицирането на стоки. Гражданите като че ли не винаги си дават сметка за сериозността на проблема. Какви са щетите, нанасени на европейската икономика от фалшифицирането на стоки?